инженер, чудя са дали да вляза. Тъй съм гладен, ма на кучешко ми мяза. Текст яки пише 100% кожа. Уж Версачи, па така да се изложа. С тоя Адидас няма да та пусна в нас. Може да съм от село, па с модите съм в час. Батко писал до обяд напълних всяка. Ай чао, тръгвам, че печалбата ма чака. Толовер, майчино в нос. Той не е диза, но прави на бос. Тежки тайци, хора. Аз го псувам, това си мисля, че му говоря. Кулер лейкви или домашно кино. Дай екшен, дай драма, дай домашно вино. Просто губя, нещо не ми дава бас. Може съм оцел, ма с техниката съм в час. Голям град, големи хора. Само веднъж да дойда, само той ми изора. Голям град, пълно е с тока. Колко с коли направо ми заспира тока. Голям град, голяма мръсотия. Нещо, тук ще развивам търговия. Голям град, пълно с букуци. Нищо столичани, искам да са моите внуци. Паркер ли добре, дай ми 13-2. Треба ли носиш ми, дай ще я свиним с кафе. Я шурис и после са върни за бис. Моето лично чипи как прилича на Азис. Не, аз обичам такова на диета съм. Страшно. Хубаво ли? Хубаво. Виж го правя, виж го правя с него. Топ. Не мога. Много. Много се избърши. Добре. Ти откъде си? От София. От София. И аз така. Еда тук ще дойде. Еда тук. Мръсни сме. Моля ти. Аз съм чист на черпа. Апай, няма да се притесняваш. Иде първо май. Апай. Апай, бе. Апай, няма да пиш навънка. Апай, моето момиче. Апай. Виж, това съм го тъпкал пипера. Виж, къде растат чушките. Виж, къде растат чушки. Месо не ям. Кое? Месо не ям. Как ли ядеш? Еми е така. Ще ядеш? Не ям. Ще ядеш от гледа коза приличала. Еде ти ми тя изобщо не му пука. Този пиер карден ни е купуван тука. Птичи поглед, майшел, птичи гриб. С кой птиче къл тая пичка кара чип. Китайски ресторанти, китайски магазини. Тук мога да изкарам 50 години. Добре, че дойда, че да видя свят. Не искам да чувам и за връщане назад. Никито ми каза, че аз ще стана богат. Може съм от село, ма ще живея в град. Тук ще живея, той за мен е рая. Стара реститутка вчера забърсах в трамвая. Какво се прави? Сега сте може да то... Какво се прави на 7 много интересни? Ние сме и дали по 10, други сме и дали. Аз също съм голям газар. Конто се разбира много добре. Как ще кажа, конто се разбира много добре. Това с фреска, без фреска е на арта си. Не, пустете ти очила да видите, че... Видите, че... Добре. Ской, бай! Ской, бай! Ской, бай! Швей! Ской, бай! Излиза! Hello, man! Ей, тязнето! Световара е в десно, пуща го нагоре и... Той са големите етажи, там големите витрини. Голям град, големи хора. Само веднъж да дойда, само той ми изора. Голям град, пълно е с тока. Колко с коли направо ми заспира тока. Голям град, голяма мръсотия. Нещо, тук ще развивам търговия. Голям град, пълно с букуци. Нищо столичани, искам да са моите внуци. Тук ще бе! Запали една цигарета. Ай, абе запали една цигарета, стига се изнага. Не. Удари. Добре, само един път. Само един път. Моля се, ще му обидиш. Моля се, ще му обидиш. Това си спора. Не е по-рано вътре. Няма. Ти чули, какво търсиш, мадам? Ще остана. А? Да гледам какво носиш още за мен. Ар паджика хубав. Нали паджика? Не разбирам аз. Идвам! Голям град, големи хора. Къде ви ме карала? Голям град, пълно е с тока. На къде ви е аерокарата? Голям град, голяма мръсотия. Дайте пионерки, ба. Голям град, пълно с букуци. Дай да ударя един айран. Голям град, големи хора. Но си
хора,